Най-бързият метод за механизирано фугиране и шпакловане на гипсокартон – TapeTech Bazooka Continuous Flow и Graco TMAX 657. Единствено от Seraphimov System за всички професионалисти, Bazooka TapeTech Continuous Flow System, ексклузивен дистрибутор на TapeTech и Asgard Tools за България. Изпълнител ProCard 22. На обекта сме и сме готови за провеждане на обучение за работа с най-производителните инструменти за механизирано фугиране на гипсокартон. Материалът, който ще се използва, Багарджи, уникален френски продукт. Seraphimov Systems и изпълнител ProCard 22. Семен перфорирана хартиена лента за базука. Какви са размерите на лентата, Ферго? 75 метра по 52,4 метра. Може да закупите онлайн също от сайта на Seraphimov Systems. С леки преплъзвания, за да я изкараме напред. Ролер. Ъглооформителя. Водачът на ъглооформителя сочи посоката на движението. Голяма работа. Щастлив ли си? Тук всички работят. За днеска по квадрата към 1000.